Да се изправиме и да почнем. Слава да бъде името Ти, Господи, благодарим и Ти за Твоята любов към нас, грешните и недостойни човеки. Благодарим и Ти, Творец и Господар на Вселената, че прати Твоя Син да плати цената на нашите грехове. Всички до един човеци заслужаваме духовна смърт, но Ти прати Твоя Син, за да ни изкупи, за да ни избави от ада, да ни избави от Сатана. Благодарим и Ти, помогни ни да помним Твоята жертва, Господи Исусе Христе, че Ти търпя, беше верен до смърт заради нас и да не Те наскърбяваме. Благодарим и Ти, Души Святи, че ни ръководиш, изобличаваш, поправяш, утешаваш Утешителю. Благодарим и Ти за всичко Ти, благодарим за храната, за облеклото, за въздуха, за топлината, за това, че имаме къде да се събираме, макар и да сме много малко стадо. Ти обаче вдиш над нас и ни пазиш и ни помагаш, благодарим и Ти. Сега ще молим да благословиш това малко събрание. Имаме нужда от Твоята благодат, Господи Исусе Христе, и затова Те молим и да ни дадеш Твоята благодат. Имаме нужда от Твоето ръководство, Души Святи, и затова Те молим и да ни ръководиш, да ни помагаш, да ни насърчаваш, да ни изобличаваш. Господи, благодарим и Ти, слава да бъде името Ти. Господи, молим и Ти за нуждите на всеки един от нас. Амин. Помилвай ни, защити ни от враговете, външни и вътрешни врагове. Молим и Ти да ни опазиш, Господи, от атеисти, от антихристи, от сатанисти, от всички ония, които ненавиждат Твоята църква. Молим и Те да благословиш това събрание сега с мир, с радост, с здраве, с изцеление. Господи, благодарим и Ти за всичко. Молим и Те и за домовете ни, да опазиш домовете ни от пладнешки крадци, разбойници, грабители и от такива, които се промъкват по домовете и вършат безобразия, от магьосници, които си правят експерименти, да разрушиш делата на магьосниците, на ония, които кълнат Твоя народ, да се изпълни Словото Ти. Слава да бъде името Ти. Господи, моля Те, благослови хвалението ни, благослови говоренето ни, благослови молитвата ни, благослови всичко да бъде под Твоя контрол и помогни ни да живеем според Твоя стандарт, Господи. Слава да бъде името Ти. Молим Те за тежко болните, за страдащите, за атакуваните от лукавия. Господи, молим Те за дома на брат Иван и сестра Мария, знаеш какво става там, пълна победа дай. Господи, молим Те за Николай на Марта, за Николай на Цетка и за Николай, който е доставен. Молим Те, Господи, и за работата на Твоите хора, които желаят да работят подходяща работа. Молим Те за Красимир, Ти да промислиш за най-подходящата работа за него, която да я върши с усърдие и с радост, както отговори на молитвата ни. Ние Ти благодарим за Радка от Хасково, че тя сега работи работа, която е по сърце и с радост отива на работа. Благодарим и Ти. Молим и Те по същия начин и за Красимир да му намериш най-подходящата работа. Молим Те също и за квартира на нашия брат, който е далече, в Банки живее, до работата му е трудно. Ние Те молим, Боже, да промислиш за квартира по-близко до работа. Слава да бъде името Ти, разреши проблемите ни, опази ни по домовете ни. Господи, смили се за Елеонора. И Сашо го вразуми, промени сърцето му да се погриви за майка си, да не роптае. Молим Те и за малката Нора, премахни главоболието в главата и очисти от това стягане на челото й. Господи, благослови всички Твои люди,
Молиме Те за мир в Израел. Благодарим Ти за Йосиф, че е се надигнал, започва да поцука, както казва сестра му. Ние сме го изоставили в Твоите ръце, но отново Те молиме, започна ли да вика Алилуя. Ние Те молиме, Господи, за пълна победа на Твоя човек в Израел, за да се зарадва целият му дом. Промени сърцето на съпругата му, да се обърне към Теб и тя и да се спаси целият този дом. Молиме Те, Господи, да настане мир в Русия и Украина. Толкова много народ загива заради интересите на алчни човеци за власт и пари и богатства. Опази децата на България, в момента има грипна епидемия в много области. Ние Те молиме, Господи, благослови децата на България и пази ги да няма осложнения. Ако този грип умишлено е пуснат в България, моля Те тия убийци на деца да бъдат разкрити и наказани от Твоята власт и от Твоите ангели. Пази ни по пътищата, молиме Те, Господи, отново се увеличиха катастрофите по пътищата. Смамри този демон на катастрофите над България. Опази уния, които пътуват по море, уния, които пътуват по въздуха. Опази ги да си пристигнат живи и здрави на место на назначението и опази страната ни от терористи, от сатанисти. Господи, не допускай на територията на България да стават терористични актове и да загиват невинни мъже, жени и деца. Слава да бъде името Ти, поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Кажи, Бог. За брат Иван, определено се дава една градина и как е заграда. Едната страна стои заградена. И сега има едно топче мрежа на ъгъла, което трябва да се развие. Още трябва да се развие. Значи за граждан се има, върви работа. А за Йосиф пак вижда едно Мегене. Ама в Мегенето няма нищо. И имам чувство, че като споменя там жена или нещо, някаква жена, като че ви прощава с тега. Сега отдавна не беше се обаждал сестра му, обади се мая вечер. Вика, има промяна, Йосиф почна да вика Алилуя, Алилуя и да почна да ходи по-малко, куцука, куцука. И тя се настоява да заминавам аз там, защото вярва, че ако отида вече и се помола, бе викам, Бог е там при вас. Но продължават да живеят под страх, пак някакъв терорист, нали, те казват ислямистите, че не убиват жени. А като се взриви в рейса, какво става тога? Подбират ли жени? Жени, деца, всичко заминава. Не убиват жени. Но там са на страх. Не, че ме е страх, обаче аз бех предупреден да не отивам в Израел, ще ме поканат и в Италия. Поканиха ме в Италия, нямам работа там, няма да отида, щом Господ каже. Ако ми каже, заминавам. Сега, тая нощ се събудих, слушам 600, песен 600 да я пее хора, ма я пее много хубаво и аз пея заедно, събуждам се и пея. Така че нека да изпееме тая хубава песен «О, радвай се, чадо мое!» Обикнахте, възлюбихте, когато ти ме хулеше, тогава аз те любих, знай. И може би това е за мен едно предупреждение, защото има хора, които хулят Бога. Обади ми се един брат там, който с големи претенции, и някакъв демон го е хванал и той започнал да псува всичко наред и да хули Бога, да се молим и за него, да не се събуди в ада. И аз се разгневих и викам, как ще хулиш Бога, бе? Къде си тръгнал, бе? Къде си тръгнал, бе, човече? Твореца на Вселената. Но ето тук
Тая песен казва, че по един или друг начин ние сме го хулили, когато не сме знаели какво говориме. Нека да ги спеем. Кой ще да е тон? Джери. Чадо мое, обикнахте, разлюбите, когато ти не хулеше, се страхуват да прославят Бога, защото не знаят как ще реагират околните и се случва така, че и с мен се е случвало, дали аз прославя Бога, ние отсреща почват да хулят. И това ме е възпирало, нали, да не прославям Бога. Обаче апостол Павел казва, ако от тяхна страна се хули, от ваша се прославя. Така че Бог вижда. Вие си прославяйте Бога, а те си отговарят тия, които хулят. Те си отговарят. Само едно, слава Бога, слава Богу, казвал съм ги го, отивам да стола там, на завода сядам, почвам да ям, идва един Цветан там колега, може ли да седна на твоята маса, масата е, викам, на столовата, не е моя, заповядай, сядай. Как си, Петре? Благодаря на Бога, слава на Бога и той. Какво? Нема Бог! Почна да ходи и да крещи и да вика. Взема си тавата и отида на другия край на столовата. Какво ти направи, бе, човек? Какво става? В тях е духа на Антихриста, затова реагират и хулят. Обаче тук ние виждаме, че трябва без страх да си славиме Бога. Па кой както ще да реагира? Днеска е ден на Холокоста, 1 100 000 евреи са избити в Полша и аз сънувах сън.
нощескът се буди към 1 часа и ми се казва, тая нощ не трябва да спите. Избити са толкова много хора. Да си спомните за това, за тия хора, негови чада. И сега върви едно такова внушение по разни вестници там, че нали, немало вече еврейски народ. Евреите били изчезнали от земята. Претопили ги, пръснали ги и ги нема вече. И всичките тия, които сега се правят на евреи, били азери, от азерите там, които са приели еврейската религия. Има нещо верно, че те са приели еврейската религия. В Украина са приели много еврейската религия, но доколкото аз съм чел и знам от еврейски книги, писатели на евреи, много голяма част от евреите са били по време на Римската империя разселени в Египет. Са били отвърнати обратно и продадени. И тия евреи са разселени чак до Алжир, Тунис, Марокко. Оттам пък са преминали в Испания. И тия евреи, които са били в България, са дошли от Испания. След това са ги подгонили пък от Испания. Тая лъжа да не я приемате, само това ви казвам. Сега се води такава лъжа, че не е имало еврейски народ. И че Библията била дадена на арменците. И аз бех при Васко Еленков, там един евреин проповядва и казва, Аврам е бил, вика, арменец. Аврам бил арменец. И аз станах и си излезнал. И те ми вим, чакай бе, братвете, макар че слушам лъжи тук, като пише еврейна Аврам, записано е Библия, еврейна Аврам. Направи това, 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 това. Явно небето иска ние да почитаме и ми се дава нали, в сънета, така че голяма част, много хора отиваме некъде да почетеме някакъв паметник, но е написано на неразбираем за мен език, може би еврит, за тия, които са загинали и така ми се казва, тия, които загинаха заради вас. Какво казва апостол Павел? Отрезаха се, та да се насадите вие. И ние се насаждаме. И сега, за да се насадат евреите отново на лозницата Христос, те пък трябва да повярват, че Исус е умрял заради тях. Трудно им е, но ето тая жена, слушала ни е по интернет, следи нашите предавания, повярвала е, с майка си са се кръстили, приели са Господ Исус Христос и сега ходи на някаква, нема да и казваме фамилията, да не ги подгонат, вика, тук го правиме тайно, защото другите фундаменталните евреи, вика, ще ни подгонат, защото сме станали християни. Обаче, докато са по-млади, нали, може да се крият. Обаче, като навлезат във вярата, няма какво да се и плашат, защото Господ ще ги пази. От един такива фундаментални евреи ще се плашим. Ако Господ е с нас, кой ще бъде против нас? Кой ще бъде против нас? Той ще ни пази. Затова кажете още една песен и така ние си спомняме за тия хора, които са били избити само за това, че са евреи. Само за това. Милион и толкова. На паметника на авиацията не пише нито едно име обаче. Нема ли там? Ама кой паметник? Къде? Това паметник, дето е на площада на авиацията, има паметник, нито едно име не пише. Еми, защото миналия път ми казах на Вуйчо, ми отговориха, ти си се бил за цара. 5 години е бил по фронтовете и се е бил за Негово Величество цара, а не за България. Ами как за цара, бе? Но това е. Благодарността. Ние обаче да не бъдем и такива. Ами 601-а, като сме почнали, наред. Облак ли небето ти покрива? Кажи Исусу, кажи Исусу, Божията
жива. Само Исусу кажи, кажи Исусу, кажи Исусу, Той е приятел твой брат. Не боли сърце ти боледува, само Исусу кажи, скръбен ли си или имаш радост, кажи Исусу, кажи Исусу, трябва нищо да те не отлъчва от Божията любов. Кажи Исусу, кажи Исусу, Той е приятел твой брат. Нещо ли сърце ти боледува, само Исусу кажи. Слаби си, врага ти да воюваш, кажи Исусу, кажи Исусу, дава сила, помощ подкрепява, само Исусу кажи. Кажи Исусу, кажи Исусу, Той е приятел твой брат. Нещо ли сърце ти боледува, само Исусу кажи. Много пъти ние се мъчиме, тормозиме се, боледуваме и не се сещаме да кажем на Исус: Господи, боли ме това, боли ме онова, помогни ми, тормозът ме, тия, ония. И поради тая причина се мъчим и страдаме. Сестра Марта ми се обади тая сутрин, казва, писано е: търсете и ще намерите. И аз вярвам, че Господ може да го направи. Аз, вика, се моля Господ да направи, да ми поникнат нови зъби и на Николай нови зъби. Аз го вярвам. По пътя Димчо ми разказа за един брат от Ботонеси беше, на когото той не е повярвал, ама виках, показвай зъбите. И като го погледнах, вика, нови зъби. Възможно ли е? Възможно е. Молете се Бог да ми даде нови зъби. Така вярва жената, да й даде Господ нови зъби. Ама това вярва тя. А не, тя казва, молете се. Другите може да няма тази. Ама може да не вярва. Тя има, тя да се моли, Господи. Ние ще се молиме. Ама зависи от това, който дава. Нали, не от това, който иска. Ама писано е тук, искайте. Ама писано е, аз може да искам дворец да... Тида на цело един дворец построен, но ма нема да стане. Така че, като искате, накрая трябва да кажем според Твоята воля, Господи. Според Твоята воля. Защото ние се, нали, не знам дали се присмяхме на Ели с тия зъби, тя иска да се молим и за зъба й. И ние, бе, има зъболекар, отиваме на зъболекар. Аз съм свидетел на Валю, той е катаджист. Моли се за зъба ми, надул съм се, видя на зъба. Ходих, вика, нищо, вика, нема ти нищо. Абе, снимай го, може да е. Абе, снимаха, казаха, че нема нищо, ама съм се издул. И добре, айде ще се помолиме. Помолих се, ама не вервах, че Господ ще му прави. Той се обажа сутрита, спана ми отъка, зъба ми мина. Може ли Бог да лекува зъби? Абе, може, той всичко може. Абе, бях е така издут. Мина ми. Е така, бе. И добре. Радва ми се. Още една песен. И да караме на там, ама ние не я знаем. Твоята книга на живота, книга на спасение, изяви ни, о Исус, и името ни там. А, знаем. Да, знаем. 602. Там ли е, там ли е, името ми там ли е. И това е съмнение, там ли е. Твоята книга на живота, книга на спасение,
ми там ли е, там ли е, там ли е, името ми там ли е, изяви ми, о Исусе, името ми там ли е, Его ти на живота стават много леки знам, лек за мене е хомота, името ми со ме там, там ли е, там ли е, името ми там ли е, изяви ми, о Исусе, името ми там ли е. Аз съм грешен, но със милост Господи мен промени, щом извика Твоите святи, името ми помени. Там ли е, там ли е, името ми там ли е, изяви ми, о Исусе, името ми там ли е. Сами себе, че съм мой, името ми нека свети в небесния твой. Там ли е, там ли е, името ми там ли е, изяви ми, о Исусе, името ми там ли е. И когато мисълта ми полети към Твоя храм, дай ми сладката надежда, името ми ще там. Там ли е, там ли е, името ми там ли е, изяви ми, о Исусе, името ми там ли е. Ние питаме, брат Христо, дали името ни е там. И ти казваш, това е съмнение. Тази нощ сънувах, че моите трима братовчеди, двама синове на Вуйчо ми и дъщеря им, която наскоро се молихме за нея, тя носила преди нова година там двете ръце буркани от мазето, спава се, пада назад, удра си главата назад по стълбите и след няколко дни в Исул я държаха там на командно дишане и се изключили и е починал. И малко преди да стане това, може би един месец преди това, си събрахме от тях, молихме се, по мирния договор се отрекоха сина и дъщеря и тя. Сина и получи и царени от високо кръвно, не взима вече лекарства. И се случи това с нея. И естествено е в мен да идва това съмнение. Нали, понеже условието някой го поставя, че ако не говори на нови езици, няма да влезе в небето. Ама тя ето не говори, нито братята й говорят на езици. Но тая нощ Господ ми даде, че точно техните блокове са един срещу друг, направена нека стълба горе в небето и една, две, три стаи. И аз разбирам, че не само имената им, но те са там.
Разбирате ли колко е важно на нашите роднини да отидем и да им кажем, дай да направим едно отричане, да се отречеш Сатана от духа на Антихриста, от комунизма, от фашизма и да приемеш Господ Исус Христос. Да го приемеш, защото спасението не става чрез дарбите. Спасението за тия хора в последно време, ние вчера, т.е. в събота говорихме, в последно време е това сега. Който призове името Господ, не ще спаси. Господи помилвай ми, милост Господ. И нема що да се съмнявам. Има достатъчно мирни договори, занесете на вашите близки, занесете на ваши роднини, направете едно такова отричане. Това може да ти бъдат благодарни и за този живот, а и за бъдещия живот, както казва Господ. И добре, нека да продължим сега с Деяния на апостолите, трета глава. Петър и Йоан заедно възлизаха в храма деветия молитвен час. Имаше един човек, хром от майчина отрова, когато носеха и слагаха всеки ден пред храмовите врата, наречени красни, да проси милостиня от лизащите в храма. Той като вида Петра и Йоанна, когато щяха да влязат в храма, попроси от тях милостиня. А Петър се вгледа в него заедно с Йоанна и рече, погледни ни. И той ги гледаше втренчено, като се надяваше да получи от тях нещо. Но Петър каза, сребро и злато аз нямам. А каквото имам, това ти дава. В името на Исуса Христа Назорея стани и ходи. И като го хвана за дясната ръка, изправи го и веднага му заякнаха стъпалата и глезени. И като скочи, изправи се и проходи и влезе с тях в храма, като ходеше, скачеше и хвалеше Бога. И цял народ го вида да ходи и да хвали Бога. И познаха го, че беше он, който седеше при красните врата на храма за милостиня. И изпълниха се с ужас и почуда от това, що се беше случило с него. И понеже изцеленият хром се не отделяше от Петра и Йоанна, то целият народ ужасен се тече при тях в притвора, наречен Соломонов. Като видя това, Петър каза към народа, мъже израелтяни, какво се чудите на това или какво сте се вгледали в нас, като че ли със своя сила или благочестие сме направили той да ходи. Бог на Авраама, на Исаака и на Якова, Бог на отците ни, прослави своя син Иисуса, когато вие предадохте и от когато се отрекохте пред лицето на Пилата, когато той бе решил да го пусне. Но вие се отрекохте от святия, от праведния и поискате да ви дари един човекоубиец. А началника на живота убихте. Него Бог възкреси от мъртвите, на което ние сме свидетели. И заради вярата в Неговото име, името му укрепи тогава, когато гледате и познавате. А вярата, що е чрез Него, му даде това изцеление пред всички ни. Но аз зная, брата, че вие, както и нашите началници, сторихте, вашите началници, сторихте това от незнание. А Бог, както бе предизвестил чрез устата на светите си пророци, че Христос ще пострада, така изпълни. И тъй, покайте се и обърнете се, за да се заличат греховете ми, за да дойдат времена на прохлаждение от лицето на Господа и Той да прати предизвестения нам Исуса Христа, когато небето трябваше да прибере до онова време, докато се изпълни всичко, що бе говорил Бог чрез устата на всички свои свети пророци от века.
Мойсей бе казал на отците, Господ Бог ваш ще въздигне вам от братята ви пророк, като мене, не го слушайте за всичко, каквото ви каже. И всяка душа, която не послуша, тогава пророка ще бъде изтребена измежду народа. И всички пророци от Самуила и след него, колкото души са говорили също тъй пророчестват, а също тъй предизвестиха тия дни. Вие сте синове на пророците и на завета, който Бог бе завещал на отците ни, думайки на Аврама, и в Твое име ще бъдат благословени всички земни племена. Бог, като възкреси Сина си Исуса, най-напред нам го прати, за да ви благовестя, за да се отвръщате всеки от злините си. Амин. Нека се молиме. Господи, благодарим Ти за Твоя Син, благодарим Ти, Исусе, че Ти търпя до край, благодарим Ти, че изпрати Святия Дух върху апостолите и не само върху апостолите, но и върху нас, далечните, повярвали, и ние Те молиме, нека това Слово Божие, което е изговорено от устата на апостол Петър и е записано тук в Светата Библия, да го помним винаги и да знаем, че ще дойде време, когато Ти ще се върнеш отново на земята, за да вземе своите си. Помогни ни да остоим верни до край. Помогни ни да опазим Словото Ти и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да държим Словото Ти такова, каквото ни е предадено. Поклон на святото Ти име. Амин. Така, може да седне. Петър и Йоан влизат в храма. Там стои един човек, който го познават много отдавна, че проси, той е хром, т.е. не може да ходи. И очаква да му се даде милостиня. И когато апостол Петър му каза, погледни ни, явно той очаква, че ще получи нещо повечко, отколкото обикновено. Взира се в тях, но следващия миг, какво разочарование? Сребро и злато аз нямам. И може би той се разочарова, за какво да го гледа, като няма нищо да му даде. Но това, което имам, това Ти давам. В името на Исуса Христа, Назорея, стани и ходи. Това Ти давам. Това, което имаше апостол Петър, апостолите Петър и Йоан, това има църквата и днес. Но трябва да се освободи, да се освободи тая сила и да я получават хората. И ние сме свидетели, аз съм свидетел. Дори свидетелствам пред това събрание, че съм видял двама парализирани, две жени, едната се казваше Здравка, другата Кети, които не можеха да врадват от леглата си, Господ ги вдигна и ги изцери. Не с нашето благочестие или с нашата сила, а чрез името на Господ Исус Христос, благодарение на вярата на нейните дъщери на Здравка, а и вярата на самата Кети, защото тя не можеше да говори, тя беше труп. Нали, беха изписали от Пирогов, да? След като повече от 30 дни е била там и лекарите си говорили един на друг и казали, направихме каквото можахме, нищо повече не може да направим, нека да си умре вкъщи. А тя го е чула. И се молим. Отиваме ние да се молиме. Представяте ли си човек, който не може да говориш нищо? Не може да се разбереме. Прочетахме от писанието, помолихме си и си отидахме. И тя през нощта става от леглото, излиза. И така тая сестра Кети, си спомням, че веднъж ме срещнана. Минаха доста време, мина. Може би 2-3 години, и тя ме среща на пазара. Брат Петре, помниш ли ми?
Как да не те палнаме с ракети? Ма не бе, не те питам дали ме познаваш, а дали ме помниш. Ми помна те, познавам те и те помна. Ма помниш ли ме в молитва, молиш ли се за мен? О, сестро, забравял съм да се моля. Аз всеки ден се моля за теб. Всеки ден се моля за теб. Разбирате ли какво правим? Аз съм я забравял. Да, не съм я забравял, но съм се молил. Станало и царението и сега как всеки ден пак да се моля. И аз мисля, че апостол Петър и Иван не са продължили да се молят за тоя и царен. Всеки ден отново да се молят. Ама той и царения, докато е жив, ще си спомня за Петър и за Иван. Ще си спомня за това благодаяние, което Бог е извършил над него. За това е важно. Знаете, че по наша дреж се говори. Те говорят само там на Бог и на Иван, само за Ицерене. Не ги интересува спасението, само за... Така ли говорим ли? Не говорим за спасение, само за Ицерене. Ами има си своето значение. Ако не беше необходимо, Господ нямаше да направи това изцеление. И какво стана след това изцеление? Напълни се народа в храма и ходеха и го видеха и знаят какво става. И аз съм свидетел на това, което Господ извърши в Самоков. Конгрешанска църква имаше десетина души. И едно момче Иво, нямо, аз слезнах от Амона и го попитах. Иво, Иво, обичаш ли Исус? Да! И църквата гръмна. След един месец се напълни църквата до вратата. И веднага пратиха там. Представители, Митко Шишко дойде, духовният съвет реши, повече няма да ходиш в Самоков, няма да проповядва. Защо бе? Еми, защото църквата се е напълнила. Напълнила се и църквата. Има ли значение изцелението? Има. И пак продължаваме да говорим. Такива хора, които са били на колички, на не знам какви, Бог ги изцелил. Бог се прославя. Изцелява и днес. И вчера изцелявал, и днес, и утре ще изцелява. Не само тогава. Не само тогава. Сега много хора казват, е, да, ама някой папа казал на един кардинал, брате, едно време апостол Петър и Иоанн казаха, злато и сребро нямаме, обаче ние сега имаме и злато и сребро. Обаче кардинал му казал, така е ваше святейшество, ама ние сега се не може да кажем на парализирания стани и ходи. Има някаква връзка между многото злато и многото сребро. И това се говори, нали, от амоните и се подиграват с папата и с, нали, с кардинал. И аз ги питам такива брат, а ти брате, като имаш ли за той се? Нема. А можеш ли да кажеш стани и ходи? Е, не мога. И що не можеш? Що не можеш? Значи не зависи от това, че имаш злато и сребро, а зависи от това имаш ли вяра. Имаш ли вяра? Да го кажеш. Да го изговориш. А той видя в очите му, че има вяра. Как видя? Не знам. Но аз ви казвам, че и аз виждам кога един човек вярва и кога не вярва. Той ми говори, много, много, много вярва. Много вярва. Обаче го виждам, че не вярва. А друг ме гледа в очите и не казва, че вярва, но го усещам, че това, което му говоря, той го гълта и го попива. Не знам, сигурно сте имали такива, такава опитност. Има хора, на които им говоря за Божието Слово, нали, че трябва да се покажа. Но усещам, че думите ми отиват до тех, блъскат се в тех и се връщат обратно. А има други, които ме гледат така и чувствам, че всяка дума я попиват. Всяка дума я попиват. Или пък, нали, не само, че се блъскат като в стена, ами все гледат да завъртат разговора за нещо земно. Ние говорим за спасение, но той ще ми говори нещо за земята, за, нали, за комшиите, за не знам какво. Все да се говори за този свят. За този свят хората много ги вълнуват. Нали, дали ще спечелят, дали
децата им ще завършат с пълно отличие, дали ще станат професори децата им. Само там са им мислите и чувствате и желанието. Като се заговори за духовните неща, нито дума. В неделя има гости, Бог да ги благослови. Нали? Вярващи, тим брат от тука, една сестра от друга църква дойдоха. И аз го усещам това. Като опитам нещо да кажа за вярата, те отклоняват разговор. И да си говорим за това, за онова, за женитби, за домове, за работи, за пари, за къщи, за всичко това, ама за всичко, което е тук на тая земя. И не ги вълнува това за небето. Не ги вълнува. Или ако изслушат едно изречение, след това сменяват разговор. Веднага. Еми, какво да правя? Казвам, така е. Ние къде сме? Какво търсим? Къде търсим? И казвам винаги, сега, че ги прочетем тия бележки, обаче повечето бележки, дай Боже, сега да не са така, са за земята. Да се молим дъщеря ми да завърши висше образование, да се молим сина ми да го направят директно, да се молим и само за тая земя. Да се молим сина ти и дъщеря ти, братко и сестро, да имената им да бъдат записани на небесата, защото каквото и да спечелят на тази земя, каква полза, каква полза. И така, събра се много народ и тогава, пише тук, че хората са се ужасили, като са видели това, защото не са виждали да стават такива и царени. Аз съм виждал и не се ужасявал. Но един ден се качвам във влака, седам там в едно купе, един офицер седи до мене, отвори си това куфарчето, извади Библията и почна да чете. И аз се обърнах към него и викам, разбирате ли това, което четете? Той вика, трети път ми задава този въпрос. Викам, този въпрос го има в Библията. Разбираш ли това, което четеш? Вярвате ли? Вярвам. А защо вярвам? Защото аз бех атеист, вика, и моята тъща ми вика, на площада е дошъл някакъв евангелизатор, само не си спомням кой беше от Швеция, не е Опекман, друг. Питър Юнгрен. Питър Юнгрен. Аз тогава бех в Австрия. Не съм бил тук. И искам да ме закараш там на площада. И да ме бабо, моля ти се. Абе, това са мошеници и шарлатани, бе. Тие ги пращат американци тук да лъжат народа, вика. Дават им пари и тук да лъжат народа. Ти ме закарай, па ходи къде щеш. Мен ме закарай там. И аз се закарах, вика. И отидах в там срещу Народния театър в градината и седнах там, а то много народ се събра, вика. И точно пред мене един кара едно дете с една количка, един младеж, който кожа и кости и парализира. И то се личи. Главата му върта, главата му се върти. И като почнава, он вика швед да се моли. И това дете се надигна, почна да ходи и за най-напред не знаеше как да ходи и не можеше, ами ходи. Вика така с крака и ръката едновременно така прави. Нали? Така ходи. И почна да търчи, да скача и аз гледам и се чуда и викам, а не мое това дете да нагласено тук пред мене, точно да... И повярвах. И моята тъща ми даде една Библия и сега аз я чета. Чета Библията. И този човек след известно време го гледам на една пак така конференция ли беше в НДК-то. Двете си деца със съпругата си отива на църква. Ама цивилен. Викам, помните ли? Във влака говорихме. Да, да, спомням си. Повярвах, жена ми повярва, двете ми деца повярваха. Напуснах казармата, защото ме карат, вика, да тормоза войниците. Мачкай ги войниците. Как ще ги мачкам, вика? Това са мои братия, мои сънародници българи. Какво да ги мачкам? Мачкай ги, наказвай ги.
не мога, вече съм християнин. Така ли, християнин? Айде марш тогава от казарма. И вика, наистина, някои професии не са за християни. Аз мисля, че са за християни и хората, и войниците да бъдат християни, и офицерите, и генералите да са християни. Какво пречи да са християни? Ще го наказваш, когато е виновен. Що ще го мачкаш, когато не е виновен? Що ще го тормозиш, когато не е виновен? Така че тия чудеса, изцеления, знамения са необходими. Ако не са необходими, ако не са необходими, както тия ново богословите учат, че чудесата и знаменията били станали и описани в Библията, докато се написала Библията. И след това нема нужда от дарби, нема нужда от изцерения, нема нужда от езици, нема нужда от пророчества. Има нужда от всичко. Има нужда от дарби, има нужда от изцерения, има нужда от говорени езици, тълкувани езици, пророчества, от всичко има нужда. И така както тогава е действал Святия Дух, действа и сега. Но иска да вярваме. Да вярваме и да уповаваме на Господа. И така апостол Петър проговори на народа. И вижте този Петър, който се оплаши от една слугиня, какво говори тука сега. На този народ, дето се е събрал в храма. Но вие се отрекохте от светия и праведния и поискахте да ви дари един човек убит. Когато Пилат бе решил да го пусне. Вие, а началника на живота убихте. Него Бог възкреси от мъртвите, на което ние сме свидетели. Ние сме свидетели. И тогава те, какво да правим? Покайте се. Ето, Исус започна своята проповед с покайте се. Иван Кръстител с покайте се. Апостол Петър и във втора глава, и сега и във трета глава, покайте се. Какво значи покайте се? Променете се. Променете се, до вчера сте крали, от днеска спрете да крадете, до вчера сте лъжесвидетелствали, спирайте. И тук за закона, постоянно има война, вие сте законници. Ние не сме против закона, защото закона е свят. Но човешкото естество е слабо и не може да го изпълни. И ако се хванеме да пазим закона, няма да може да устоим, ако не сме освободени от това желание да грешим, от това наше желание. А нашето естество е грешно и то ни бута винаги към греха. Но кой да ни освободи? Исус. Исус от Назарет. Той ни освобождава. Повярва ли я? Няма желание да греши и когато го кара началника му да излъже, той се мъчи и казва, не мога да излъжа, шефе, прати друг човек. Аз имах един роднина, беше началник на гараж и той се подиграваше с вярващите и казва, имах един шофьор там, вика като тебе такъв, само че той пази съботата, явно е бил адвентист. И търсят началника на гаража, обажда се по телефона и той му казва, иди на портала и кажи, че ме нема. И той вика, отива там и казва, вие ли търсите работа? Да. Ами той каза да ви кажа, че го нема. Вика, направи ме за резил. Еми защо? Защо те направи на резил? Защо лъжиш, че те нема, като си там? Друг път викам, ще го пратиш и да каже там, че те нема. О, никога нема да го прати. Повече му наем доверие. И какво искат началниците? Да лъжеме. Да лъжеме. На цецка Николай. Браво на това момче. Ние се молим за този Николай, нали? Започна да работи некъде в някаква верига там да продава кебапчета и шефа му казал, щипаш от всеко кебапче по един сантиметр и правиш на кебапчета. Той казал, а това аз не мога да го правя. Как така не можеш?
Ми не мога, това е кражба. А каква кражба? Те какво те интересува? Това, което ти казвам, това ще правиш. Не мога да го правя. И тогава няма да работиш тук. Ами няма да работиш. Браво на Николай. Няма да работиш. Вече християнин става друг човек. Не може да прави далавери, не може да краде. А иначе, ако си краде и си лъже, каква е промяната? Какво покаяне? Какво покаяне? И ние се срещаме с маса хора, които казват, аз съм се покаял, аз съм се покаял, но не се е променил, той си същи. Той си абсолютно същи. А тук се казва, покайте се, и в предната глава, покайте се и ще приемете този дар на Святия Дух и ще го приемете. И затова ония, които не са го приели и искат, и казват, абе, моли ми се за кръщение и Святия Дух, ама нема, не се получава. Ме огледайте се, вижте се, дали сте се покаяли. Ако не сте се покаяли, колкото и да викате, нема да стане. Когато аз бех кръстен, скочиха някои хора и казаха, а, ние цяла нощ сме викали Господа никъде, то сега извика Господи, кръсти ми и проговори. И баба Мара, покойната, вика, еми защото той е бил готов, а вие не сте били готови, вика, затова при него е станало лесно, а при вас трудно. При некои става лесно, при некои трудно. Некои хора повярват от една дума, други не могат да повярват, други се съмняват. Изпитват нещата. Те имат логически такава мисъл. По закона на логиката това е невъзможно. Е, не е възможно, ама Господ е над логиката. Защото има закони на Вселената, над които Господ е над тях. Господ е над тия закони. Нали знаете? Исус върви по водата. Нали има закон на земно притегне, той трябва да потъне, ама не потъва. Защо? Защото е над тия закон. Над тия закон. И той може да промени законите. И когато Исус стоеше между апостолите, звън се повдигна и отлетя в небето. Той е закон за него не важен. Отлетя в небето. Така ще стане и с всички негови. Когато му дойде времето, ще заповяда на ангелите си от четирите краища на Вселената да съберат своите си и да ги отнесат горе в небето, ония, които са починали, ще възкръснат, ония, които не са, в миг на око, то ще бъдат променени. И ние трябва да го вярваме това, че ще стане някаква промяна. И ние сме свидетели на хора, които са били убийци и са станали промяна. Са се променили. Крадци и са се променили. Прелюбодейци, развратници и са се променили. Тоест, покаяли се. Щом тия хора са се променили, щом са се променили, четех скоро там за Ники Круз, много психиатри го изследвали, разследвали и всички го обвиняват, че той е психически, че е шизофреник и така нататък и пише там Деви Тукерсън, а той вика, си играеше с психиатри, правеше им номера и те се чудат каква диагноза да му сложат. Но когато Господ го докосна, Ники Круз се провери. Стана Божи служител и Божи свидетел. Ето я промяната. Тая промяна става в душата на човек. Тая промяна става в духа на човек. Той става друг човек. И остава още една промяна на тялото. И тая промяна ще стане по същия начин. Както се променя душата и се променя духа на човека и той става друго творение, така ще се промени и тялото. И то ще се промени така, както се е променило тялото на Господ Исус Христос. От смъртно, тленно в безсмъртно. Бог го възкреси и ние, казва апостол Петър, сме негови свидетели и свидетелстваме за него,
че Той се е явил на апостолите, явил се е на 5000 души на веднъж, казва апостол Павел, явил се на самия Савел или апостол Павел и сега продължава да се явява, където си иска, на когото си иска. И хората казват, това е невъзможно, за вас е невъзможно, според вашите теории. Но за Бога е всичко, всичко е възможно. Продължава да се явява където си иска и прави чудеса и знамения и възкресява. Знаете за този наш брат от Нигерия, чували сте, сигурно сте гледали там филмите за неговото възкресение, как Господ го върна от смърт в живот и го възкреси. И сега враговете пък на възкресението не... Те не са били възкресени и Той не е бил възкресен, Той е оживен. Той е оживен. Ами, добре, когато дойде Господ, всички мъртви, които са умрали преди 5-6 хиляди години, ще бъдат оживени. Какво е това? Възкресени. Ще бъдат оживени. И сега тая, дето ми даде Маргарита, преди 20 000 години се е имало едно животно, което не било ни човек, ни маймуна и от него произлезнал и човека, и маймуната. И това учат сега пълнат главите на децата. Учените доказали преди 20 000 години, те са били там и видели, че това животно е родило една маймуна и един човек. И оттам вече се раздели на човеци и на маймуни. Какви ли не лъжи измислят само и само да не повярват. Само и само да не повярват. И дявола ги мами ги лъжи и Цветелина е видяла на сън, че маймуни, горили нападат по домовете на хората. Ето ги, ето ги. Тия горили са духове на материализма, на атеизъма, на безбожието и влизат вътре в домовете на християните. Защо? Защото имат в библиотеките техна литература. И това като се сложи там, а какво да правим сега? Ами децата, ами учебниците. Ами учебниците. Насете ги в домовете и там пише, че човекът произлезал от маймуната. Или не от маймуната, но е братовчет на маймуната и произлезал от някакво друго същество. А вгледайте се в творенията, казва апостол Павел, първата глава от Римляните. Те са не, ти си неизвиняем от човече, който и да си. Защото като разглеждаш творенията, трябва да види, че има разум. Дали аз разглеждам една пита кашкавал, толкова голема, и я гледам как тая пита кашкавал в Слънчоглед. Това кашкавал, извинявам се, добре си ти, брат. Благодаря. Пита Слънчоглед, как са наредени зърната? Ако са наредени така, нали, вертикално, едните ще бъдат толкова, едните толкова. А те са наредени с една такава дъга, че да бъдат еднакви. Е, кой ги нареди така? Ами, той е Слънчоглед, който така се е наредил с зърнцата, е успял, вика, и е надбил над другите, които не са били наредени. Има разум във всеко нещо. Във всеко нещо, погледни, има разум. Слушали сте сигурно този приказ, където двама професори говорили. Единия казал, добре, да, ако Господ е сътворил, вика, всички плодове, защо не е направил, вика, крушите, вика, да са като тикми, големи, да ги направил толкова тик. И в това не пада една круша, удра го по главата, ей, добре, че не ги е направил като тикми. Добре, че не ги е направил, значи има разум. Значи има разум и в крушата, и в тиквата, понеже е малка там, на земята, може толкова да стане. Във всеко нещо има разум. И ние трябва да му благодариме, че ни се ни отвори ума да ги видим и тия неща. И да му благодарим. И да му благодарим и сме опитали от опит, че Господ е благ. Както пеяхме тази песен,
нали? Кажи Исусо, имаш ли нещо болка, някакъв проблем, кажи го на Исус. Исусе, това е проблемът. Той е твой приятел, той ще ти помогне, той е готов да ти помогне. Е, той ще ти помогне за това, което ти е необходимо, но няма да ти помогне, ти изпълнява капризите, Господи, моля ти се, подари ми една яхта или един самолет. Макар че на някои проповедници им подарява самолет, защото те много пътуват по света, нали, и трябва да имат самолет. И така, нека да вярваме, че Господ изцелява и сега, и ще изцелява и занапред. И когато имаме проблеми, Господи, ето бе, ти можеш да ми изцелиш. И аз, нали, малко се присмях на Марта, като ми каза сутринта, моли си за мене, аз се моля Бог да ми направи да ми прастат зъби. Ама тя вярва. Нали, трябва да го вярва. Аз не го вярвам. Аз съм си направил зъби такива. Дето казваше един мой колега на времето, ги правяха безплатно и вика, моите зъби са държавни. Та, според вярата на човека, според вярата, да бъде според вярата, но трябва да вярва и това, който се моли. Не може да не вярва това, който се моли и да казва, абе, няма да станем, айде да отбием номер. Да има вяра и затова казва, да бъде според вярата. А вярата идва, от що идва вярата? От слушане. От слушане. Много хора казват, вярата идва от Божието Слово. Ама вярата идва първо от слушане. От слушане на Божието Слово. И много хора нямат вяра, защото са непослушни. Те не искат да слуша майка си, баща си. Не слуша мъжа си. Не слуша това, който проповядва Словото Божие. Не иска да го слуша, защото не му е симпатичен. Когато говори истината. Не иска да слуша. Чете и философства и казва, това не е така, онова е иначе. И как да има, как да се получи вяра тогава, като не иска да го слуша, а иска да слуша това, който му гаделичка слуха, който му казва, ти си най-добрия човек, ти си най-умния, ти си най-мъдрия, ти си най-красивия или красивата, това иска да му се говори. Ти си най-добрия. Ада е пълен с добри хора. Казвам го това. Един наш роднина, същия този началник на гаража, който се възмущаваше, че един адвентист го изложил, получи инсулт. Тогава аз бех в Египет и сестра ми пише едно писмо. Лекарите казаха, ако се намери такова лекарство, може да му се помогне. И аз тръгнах от аптека на аптека да търся лекарство. Обикновено ми казваха, има заместител, но точно това го няма. Има заместител, но това го няма. И тогава сънувах сън, че съм пред хотела в Кайро и от небето пада парашут и от този парашут пада и пада пред мен и парашута носи едно писмо за Петър Иванов Велев. Отварям в сена писмото и чета. Ако някой човек е много добър и погледне на себе си и види, че е много добър и започне да се присмива на другите човеци и стигне до там, че похули името ми, такъв човек ще бъде съкрушен и за него и царение няма да има. Не търси лекарства за Стефан, осъден е. Аз обаче си помислих, като се събудих, понеже бех чул, че той се е присмивал над мене, че съм християнин, дали ще злораствам и дали ще кажа, ха, щом ми се е присмивал, така му се пада. И затова тръгнах на другия ден, не, трябва да намеря лекарство. Господи, това, че на мене се е присмивал, аз от сърце му прощавам. От сърце му прощавам.
моля те и ти да му простиш. Намерих лекарството и по едни студенти, които учеха арабска филология в Кайро, студенти, изпратих ги на адреса на сестра ми, те занесли лекарството, той взема това лекарство, въпреки това си премина. Много добър човек, много услужлив, кротък, смирен, услужлив, добър. И всички казаха, че той е, може би, най-добрият човек в село. Добър! Но, като погледне на себе си и види, че е много добър и почне да презира останалите човеци и похули Божието име, какво става тогава? Ще се съкруши и царение за него няма да има. И така той си премина, този човек, добрината му в съдния ден ще бъде претеглена на везните. Но защо? Защото може би е похулил Бога. А пък писанието казва, Бог поругаем не бива. Бог поругаем не бива. А не дай си Боже пък да е похулил Святия Дух. Исус там пък казва, нито на този свят, нито на бъдещия ще има прошка. За хората, които са похулили Святия Дух, които са се присмели, подиграли със Святия Дух. Затова нека да внимаваме и така, както казва апостол Павел, треперете и не се грешаваме. По-добре да трепереме и да не се грешаваме, отколкото да сме много самонадеяни и да си изтрошиме главите от нашата гордост. Добре, сега ще се молиме. Тук имаме няколко бележки. Да се помолиме за Стоян, Бог да го благослови в работата и за защита от завистта и интригите на част от колегите му, които целят да го злепоставят неоснователно. Сестра в Господа, амин, алилуя. Вярно е, такива хора има. В притчи ли беше? Не в притчи, а в този Исус, син Сираков. Видях една суета под слънцето. Всеки успех под слънцето поражда съответна завист. Всеки успех на човека поражда у съседите съответна завист. Той е, какъв е той? Откъде на къде? Това е. Защо се поражда тая? Защото дявола отива и му нашепа на хода. Я го гледай това, бе. Виж какво направи. Намрази го, бе. Бе, мрази го той. И верно е това. Аз съм го усетил върху гърба си, защото не съм бил по-добър от другите. Нито съм завършил техникума, завърши с 4 или там некъде. Имал съм и двойки по български език и литература, защото трябваше да рецитирам на прощаване или беше там тежко, тежко вино дайте. И аз почвам. Тежко, тежко вино дайте. Ян Даноа забравя, той що глупци вие не знаете. И тая ми вика, не така. И аз пак, ма така бе, така го пише тук. Тежко, тежко вино дайте. Ето го, аз го цитирам същото. Какво не е така? Айде кажи го пак. И аз го кажа. Дай си бле, двойка. Писа ми двойка. И после ми обяснява. Абе човече, от това, което ти говориш, аз разбирам, че ти искаш да ти дадат тежко вино. Тежко вино, нали? Мелник или некво друго там, тежко вино. А Ботев иска да кажа, че му е тежко, бе, човек. Иска да кажа, тежко, тежко ми е. Вино дайте да се напие. Така трябва. И викам, какво да правя сега? Ми завърте една двойка. Но после ми писа четворка и така, оправихте. Не съм бил кой знае какъв добър. Така е било и във всички предмети там. Малко по автомобили, там и трактори има малко по-големи бележки. Обаче, като повярвам, Бог ми помага. Помоля сега къде е повредата и Господ ми ме, тук е повредата. Тук е повредата. И Господ ми е помагал за елементарни неща, но като почнах да ме хулят, да ме мразят,
Той направи така, че спреха хидравликата и директора накрая пак опрехме до тебе. Пак до тебе опрех. Кажи сега какво става. 30 дена не мога да открием повреда. Кво ти трябва? Викам 3 дена срок. А, 3 дена. Ние 30 дена, 30 души инженери търсиме повредата. Ти за 3 дена. Къде е? Викаме, ела аз след 3 дена ще ти кажа къде е повреда. Обаче вярвам, че трябва да се помоля първо. Помолих се, Господи, къде е повредата? В резервара. Нека чуе целият свят. Може ли в резервара на автомобила да е повредата? Може ли на трактора, на това, на хидравликата, в резервара? Господи, това е невъзможно. Логиката е такава, че е невъзможно. Обаче се оказа, че е там. След 3 дни, като смених всички части, и смених резервара, и мотокарът тръгна. Защо? Защото Господ ти помага. Не защото съм много добър, бил много голем специалист. И така е, когато християните са на съответното работно место и се молят на Бога, и Бог им помага, дори и да са там и на нивата, и Бог им помага и казва къде какво да насеят, Господ ще ги ръководи и нещата върват. Така върват. А не, че са големи специалисти и че сме големи специалисти. Тогава нещата върват. А когато хули Бога, няма да върват. Няма да върват. Аз съм казал този пример. Раздават на село за лично ползване и на тия комунистите там и управниците има едно место, се казва Дюлдере, където е влажно. Нали? И ако има суша, там нещата върват по-добре. И картопи, и царвици, и каквото и насадиш, върви добре. Раздадаха им на тех и вземаха, и като пошла една киша и всичко изгни. А на тия, дето беха дали там настърни, по-сухо място, те набраха по-добра реколта. Какво значи? Зависи от него. Каквото той каже. Не може да се хитрува пред него. Не става. И затова казваме, ако искаме България да тръгне от малкия до големия, от големия до малкия, Господи, помогни. Господи, благослови. Благослови и работите върват. Да се помолим за Стефания, предстои операция. Тежка операция. Господи, ти бъди в контрол. По време на операцията Стефания на 15 години, това младо момиче, Господи, запази го живо и здраво. Сега искам да ви кажа, че в събота сме се молили за едно семейство от Париж. Майка и на тази сестра и предстоеше операция. И ние се молихме точно така. Операцията бъде сполучлива, да няма осложнения. И сутринта ми се обади дъщеря от Париж и каза, операцията е сполучлива, няма никакво осложнение, не е почувствал никаква болка по време на операцията. Майка ми е добре. И така ще се молим и за Стефания, Господ да е в контрол. Да се помолим, брати и сестри, за Ивет. Господи, помогни. Подала е на много места да я приемат, да си довърши учението. Не я приемат, помогни ти, Боже, специално да си завърши доктората. Господи, благодаря ти. Амин. Дай Господ да даде възможност на тая сестра да си завърши учението. Господи Исусе, моля те за Симона, да й дадеш работа по-добра от тая, където работи много е неплатена. Помогни, Господи, зарадвай я с нова работа по специалността и благодаря ти, Господи. Един дойде, един ден на Иван от Герман, дъщеря му, дойдоха с майка си и казва, не може да си намери работа, не може да си намери работа.
Завърши висше образование, никъде не може да си намери работа. И аз си спомних, че когато тя се роди, баща й дойде у нас и викам, какво стана? Знам, че отиде съпругата му да ражда и той, ха, пак момиче. Е, така каза. И като дойдоха, ние се помолихме за нея. Дух на отпърляне в името на Исус, махай се от Сашка, в името на Исус напускай. И след два дена ми се обърна. Брат Петре, намери си по-специалността, точна работа. Да не би и тук да има нещо такова. Да не я искала майката или бащата. Дух на отпърляне. Много случаи има такива, като за бремене, примерно е трето дете или четвърто, не го иска или бащата ви стига толкова и това неискане е проклетия за детето. И трябва да се гони това дух на отвърляне и нещата се променят. Нещата се променят, аз ви казах, може би, за сестра Пенка, която си премина на 90 години, петото дете не го е искал. А сега петото дете я е гледал. Петото дете я е гледал пред цялото време. Панаха, вика другите по Швейцария, по Германия, не знам, по Канада, а то остана тук и то ме гледа. Това дето не го иска. Е така сме човеците. Така, милост Господи за брат Димитър. Милост. Молиме те, Боже, ти знаеш. Мамри всеки нечестив дух да не го спрощава. Помилвай го и цари ушите му и цари целия му. А, има още един момент. Сестра в Бога моли цялата църква да се моли за сина ти. Много да го изцери, че е в есхия лични болници. Психиатрични, сигурно. Психиатрични болници и Бог да се мили на 28 години. Дето ти казахме, тя е друг път е Игорът. Да. А си не е вече в психиатрията, в Корил. И да се молим за да се молим и за това момче, за това младеж. 28 годишен Господ да го изведе от тия психиатрични болници. Бог да покаже причината, която задържа пълното ми освобождение и изцеление. Изцеление за радостина от псориазис. Квартира близо до работното място. Бог да ви благослови, брат Илия. Добре, брат Илия, се молиме и за радостинка и да ти даде пълно развързване и освобождение. Добре, други нужди? Аз искам да предложа една нужда. Дали с Коста заминаха моя племенник, сестра ми и внука. И много тежка работа му даде на моя племенник. Даваха му, не знам кой. И да се помолим нещо друго да открие Бог. По-лека работа. Той ти е племенник на тебе, на сестрата. Да, на сестра ми си. Добре. Добре, сестра. И за мен да се молите, защото добре, ще се молим. И за тебе. За Васил да се молим, два дни вече никак не е добре. И нещо му се идваше. Кой? Васил, той е. А, Васил, дето идва с тебе. Да. За слава Божия, както за първи път отидохме в 50-та църква, от тогава той просто не пропуща ден да не отиде на църква. Uh-huh. Сега тук един-два дни не можеше да ходи,
не се чувства добре, дали от грипа, дали нещо друго е, не знам. И операцията все още предстои, защото сега му правят операция на клепачите и тогава ще слагат лестници, така че и това да го не откъде. Добре. Само за това, че е около това да ходи всеки ден на църква, мисля, че Бог ще покаже милост на него. И за Самуел. За Самуел също и каза, че ще предложи да се молим и за това Бог да го освободи от цигарите. Защото той още от дете ги е започнал и това е било целия му живот. И сега се мъчи, обаче той разбра, че не може само да освободи от тях. И дойде нас после до това решение да предложи да се молим за Бог да го освободи от цигарите. От цигарите. Амин. Добре. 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 Кирил, какво става с Кирил? Ами Кирил си може да спаси положението по математика, но все пак да се помолиме. Със страха. Да изгони този дух на страх. Амин. Колко изкарал? 3.30 на класа, което си е направо. Ама нищо бе, въпросът да не е две. Въпросът е да мине. Точно. Но още добре, ще се молим да се махне този страх. Да. Добре. Да продължим да се молим за тази... За Йордан. Йордан. А страха изчезна ли? Ако може ли да се помолим така да... Добре. Добре. А, Гош, нещо дигаш? Не, така, по чест съм. За Димчо. За децата на Светло и се помолим. За? За децата на Светло. Това, дето 39, сега е паднала температурата, па другото го е хвана. А другото, той е колега на... Али миналия път имаш тук един колега на Димчо, детето му 39 градуса. Въобще да се молиме, молете се всички за децата на България. Това грип атакува децата и възрастните хора. Господ да ги смъмре, ако са го измисли нещо, нали, говорят, протестират, че има такива болести, които избирателно, те се създават умишлено, избирателно да избират деца или жени, или мъже, избирателно да с това генно инженерство, където се бъркат в това генно инженерство, или пък да се разболяват негри, да се разболяват китайци, жълти, японци, за да намаляват населението на земята, защото било много. Населението било много. И се бъркат на работата на Бога и като ги запердаши Господ, после ще видят едно много. Брат Христо, 7 области. Да. Там, и добър. Ти се моли за враговете на всички. Ти се моли. Обаче има... Да ги обичам. Не. Той е заповед, той е трудна работа. Става просто друго, че има брати и сестри и аз в едно такова положение трябва да бъде молен Господ да ни прости първо греховете, защото сме грешни. И да ни освободи от зависимостта на нечестиви човеци. Да не сме зависими. Да. Ама ако сме се прегнали сами. Ама ние сме грешни, затова Господ го е допуснал. Сега молим да ни прости. Не може сега. На времето брат Русинов, покойният Русинов, вика, идват тук пастирите при мен и сега вика, абе викат ме, бе, дърпат ме, бе. Къде ти дърпат? Бе? Дърпат ме, вика, по държавна сигурност. Тук някой стане и скаже се нещо и каже да се молим за това, за това, и после ме дърпат. Той каже, знаеш защо те дърпат? Защо? Защото си подал пръста. Хванали са те за пръста и те дърпат. Чо не ме дърпат мен? Не, така е. Значи, разбираш ли? Да, бе. Сега, неговия приятел, Влад, идва и ме пита, да взема ли 100 000 лева и да взема 140, колко е вземал, един 4 стая на парт. Защо ти е сам човек 4 стая на апартамент? Трябва 4 стая да ги чистиш, да ги подрежда. За какво ти е това на тебе си? Ама не, аз ще ги дам под найем и така се изплата заем. Аз ти казвам това, което Господ казва. Който взима заем, става слуга на заемодавец. Който взима кредит, става слуга на кредитор. Той отиде и взема. И сега, верига ли, какво е казал?
Дължи ме верига тук. Не мога, защото заплата му беше голема. Сега му свалиха заплата и не мога да изплаща. Не мога да изплаща. Защо? Ми сам се върза. Сам се върза. Продавай апартамента, изплати си. Хората сами си направят и после. Ама Господи, ама Господи, ама за кво ти е на тези 400 апартамента? За кво ти е на един сам човек? За да може да печели от тях. Ама не става така по плана. Така и ние сме се вързали, брат Христо, и сме се вързали за, какво беше там, топлофикация, за водоснабдяване, за електроснабдяване и какво да правим, трябва да плащаме. Плащаме и... Бог е правил. Плащаме и крутуваме. Да, ама сега ще дигат пак тока. Брат Петре, говорим, че, ево, ти го усещаш, че ученици си правят експерименти и се въркат в работата на Бога. Но се моля Господ да съсипе делата им. Амин. Защото къде им е глобалното затопляне сега? Да ги питам аз, ти учени. Къде им е глобалното затопляне? Лъжа хора. Ами правят нещо, защото аз ги слушам, нали, в новините, се обаждат някои хора. Абе, вика, тия дето шареха над София със самолет и сипат тука. За децата ли беше това грипо? Там ли го? Откъде го вие програмирахте, че през февруари ще дойде грип и той ще поразява децата? Ай, как знаете, че точно такъв грип ще дойде и ще поразява децата? Насипахте отгоре, посипахте цяла бак. Не, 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 това е друг въпрос. Моля ви се, такива въпроси не ми задавайте. Ми не ти задавайте, ама има нещо, което хората го показват. Интернет, отворете и вижте какво правят. И сипат разни боклуци върху цялата земя да... Да, ма виж пред Нью-Йорк каква буря мина. Еми, ще и мине буря. Каква буря? Затопля. Очакват 90 см сняг да ги натрупа там. Е, от кво е? Къде е затоплен? Нали има... Щеше да има затопляне и вече в Нью-Йорк няма да има сняг. И тия северните страни се радваха. Шведи, Норвегия. Е, много хубаво, че стане топло. Тук ще стане... Нали, като няма да има снегове. 90 см. Ама... Така? Правят разни опити и тук. На едно место има бури, на други има засушаване. Виж, в Бразилия даваха капка дъжд. Цялата земя напукана, страхотно. Ама в Бразилия какво правят там? Билнеят разни... Гей паради. Гей паради и носоти. Еми, така, то си има основани. Добре, ставай, показвай. Само две думи. Мисля, че най-лесно ще успеем да го привлечем към братна, който живее тук в София. Той единственото место му беше тук. При брат си, обаче после вече се промениха нещата и сега е продолу. Това не искам на Бога да се обади на брат си и да може така да дойде тук, макар и за малко, и това вече ще бъде възможно да се разговаря с него и така, защото нямаме допир до него. Когато той използва телефон на някои от неговите приятели, обади се и толкова. Еми, Господ да действа, ама има и предвид тайко, че имаме свободна воля. Е, да, да. Бог може да му оглушава, да му предупреждава, той ни предупреждава, но не ни кара на сила да правим това или онова. Мето се стане, има трима сина, другите двама са добре, модерата са, всичко е както трябва да бъде и успяват в живота, това ще предели. И явно има някаква причина, която ни още... Ами Господ, Господ скърби за него, както блудния син. Обаче той е другия син, какъв беше, като дойде блудния син. Ой, той е пиялица, пояде имота ти, сега си заклал угоеното теле. И ще кажат, ето ние благоуспяваме, ние имаме сега коли, апартаменти, пари, а па той нема човека, ама Господ го пообича, така че той си има грижата, Господ. Добре, да се молим, че времето лети. И се молим и по-отделно. Господи, ти знаеш нуждите ни. Преди тия брати и сестри да ги напишат на тия листчета, ти ги знаеш предварително и ние те молим да отговориш по твоята блага воля. Благослови Господи брат Илия,
и молиме те, помогни му да си намери квартира, която да е по-близко до работното място, защото пътува от Банкя до тука. Ние те молиме, Господи, да промислиш и за изцелението на Радостина от псориазис. Развържи я. Аз съм свидетел на изцелени хора от псориазис. Сестра Елена, която беше с много големи рани по краката и ръцете и по тялото, ти изцели, я възстанови. Господи, нямаше следа от псориазица. Ти не гледаш на лице. Мили се и над Радостина, докусни я и развържи, освободи, ако върху нея има наследствена обремененост. Покри всичко с Твоята кръв и очисти я и помилвай я, Господи. Също те молим за брат Илия да го развържиш и да го освободиш. Напълно да бъде освободен и изцелен от това, което го смущава. Развържи го, освободи го от всекакъв болестен зъл и нечист дух, който го атакува понякога. Молим те, Господи, да помогнеш на по-добра работа на този син, който има много тежка работа. Молиме те да му помогне да се намери работа, която е по-подходяща за него. Може би той е по-слабо телесен. Ние ти благодариме, Господи, за Радка, която предложи също така от Хасково да си намери подходяща работа. И ето тя ти благодари и ние ти благодарим, че отговори на молитвата. И тя казва, че с радост сутрин става и оттича и работи с удоволствие работата, която си е намерила. Молиме те и за Ивет, което е дала на много места молби да си продължи учението, но никъде не я приемат. Не знаеме каква е причината. Ние те молим да отвориш пред нея врата, защото когато ти, Исусе, отвориш врата, никой не може да я затвори. Отвори врата пред Ивет, за да бъде разрешен нейния проблем. Ние те молим и за Стефания, това 15 годишно момиче, което му предстои тежка операция. Господи, смили се за Стефания. Ако има върху нея наследствена обремененост, покрий с Твоята кръв. Ако има клетви, заклинания или нещо друго, или самата тя да е съгрешавала, прости греховете и тая операция да бъде сполучлива, за да бъде съвършено изцелена и да получи съвършено здраве. Благослови лекарите, които ще я оперират. Дай им силна памет, мъдро знание, разбиране, да бъде операцията сполучлива. Молиме ти за Стоян, благослови го, Господи, в работата, защото го атакуват колегите му, завиждат му. Това нещо се случва. Ние те молиме този човек да го защитиш, както мен си ме защищавал от тия, които ми завиждаха и ме хулеха. Ти ми винаги ме защищаваш и така защити и Стоян. Ако ти е съгрешил, Господи, прости греховете му. Ако има наследствена обременност, отсечи я. Ако има клетви или магиосничество или други сатанински дела срещу него, разруши ги, унищожи ги и благослови Стоян. Молиме те за този младеж, Господи, който е в психиатрията, да се смириш над него, да го възстановиш и да го изцелиш. Молиме те за брат Димитър, Господи, помогни му, милост иска. Димитър, вика към Тебе за милост, помогни му, Господи, развържи го, освободи го, да настане мир и радост в душата му. Молиме те за Красимир, Господи, да си намери подходящата най- за него подходяща работа. Отвори врати, ти нареди, Господи, такава работа, каквато той желае.
Молим те, Господи, да развържеш Твоите чада, ако сме подали пръстите си, за да ни хванат и да ни дърпат насам, натам, прости ни. Молим те да ни освободиш от грабители, които хитруват, които ни ограбват по един или друг начин. Господи, също така вразуми нашите управници да мислят малко повече за ония, които страдат, за ония, които мръзнат, за ония, които гладуват в България. Ние ти благодариме, все пак достатъчно топло време даде през януари, когато през януари тия дни обикновено беха под 10, минус 10 градуса. Сега ти благодарим за това време. Но те молиме, Господи, за България. Тая грипна епидемия да отшуми и да отиде в морето и да се махне от територията на България. Господи, защити децата на България. Тая епидемия атакува децата. Молим те за този колега Светлина Димчо, колегата и приятеля му. Едното дете, температурата е спаднала, но сега се е разболяло и другото дете. Молим те да опазиш децата му, той на тебе уповава, той е вярващ човек и децата му са болни от грип, да няма никакви усложнения и нищо, което да ги увреди. Молим те, Господи, за брат Йордан, укрепи здравето му и силите му, благослови, Господи, Анелия, благослови сестра и майка и благослови ги, помилвай ги, укрепи здравето и силите им, дай пълно освобождение от всеки страх и от всякакво смущение. Молим те за Кирил, Господи, той е вземал изпита по математика, но те молим и за напред да го освободиш от страха от изпитите, да го освободиш въобще от страха, за да настане мир в душата му. Помогни му и на него самия той да те търси, да вика към тебе и те молим, Душе Святи, ти да го ръководиш, да го пазиш, да му помагаш, да го насърчаваш и той да усеща твоята защита и подкрепа директно, за да има връзка с живия Бог. Защото ако той, Бог, е откъм нас, кой ще бъде против нас? И ако ти, Господи, си откъм Кирил, кой ще бъде против Кирил? Ако срещу него има клетви, заклинания, магиосничества, наследствена обремененост и други неща, които лукавия ги използва като крепости, ние те молим да ги сринеш, да ги унищожиш, Кирил да бъде свободен. Както някога и смел, като Давид, който е бил малко момче и не се е оплашил от Голиат. Господи, помогни му да уповава и да разчита на Тебе. Благослови брат Иван, сестра Мария. Помилвай ги, благослови ги, Господи, благослови брат Виктор и дома му, благослови сестра Ваня и нейния дом, благослови сестра Станка и нейния дом. Благослови брат Георги, Господи, помилвай го. Молим те за Панчо и неговия дом, молим те за сестра Гергана, помилвай нейния дом, баща и майки, и сестрите, и зетове, племенници. Милост, Господи, за брат Димчо, за сестра Ваня, за Димитър, благослови ги, помилвай ги, пази ги от всякакво зло. Пази ни от всякакво зло, от препъване, от падане. Молим те за сестра Мара. Господи, помилвай и укрепи, Господи, промени, промисли и за материалните и нужди. Смири се за целия дом и род. Господи, молим те за сестра Ана и нейната сестра и целия им дом и род. Помилвай ги, привичай ги към себе си, пази ги, помагай. Милост, Господи, за всеки един от нас, бъди с нас и ръководи ни и пази ни. Слава да бъде името ти, молим те за Емилия и за нейния съпруг. Промисли за изцерението му, ние ти благодарим за операциите. Дай пълна победа и пълно изцерение. Слава да бъде името ти, Господи, помилвай ни.
благослови ни с нас и в нас остани. И те молим, пази ни от препъване, от падане, от нараняване, пази ни от настинки, от заболяване, пази ни от грипни епидемии, пази домовете ни, постави ангели Господни на вратите ни, пази ни от пладнешки, краци, разбойници и грабители. Господи, опази домовете ни и родовете ни опази. Слава да бъде на името ти. Моля ти за моята сестра, дай пълно изцеление от настинката, от грипа и целиост. Освободия, сине Давидо, смени се за сестра Здравка, която след изваждане на един зъб цел ден не е могла да спре кръвта, помилвай я и благослови и другата Здравка Петрова. Смили се и за нея, тя е в немощ вече към 90 години. Сине Давидо, смили се за тия наши брати и сестри, които са по домовете, които са по болничните легла. Помилвай ги, благослови ги там, където са да усетят Твоето присъствие. Молиме Те за Хавина и целият дом и род. Молиме Те за Виктор в Видин и целият му дом и род и цялата църква. Молиме Те за Мариос и домашната им църква в Горна Оряховица. Молиме Те, Господи, за синове, за дъщери, за внуци. Освобождавай, развързвай от насилието на дявола и освобождавай ги от наркотици, от робството на цигарите, на алкохола. Милост за Цветанка и за Николай и цели Николай и възстанови го съвършено след операцията. Молиме Те за Сашо, молиме Те за Дахил, молиме Те за Радка и за другите, които желаят. За Ели да имат семейства, промисли и цари за Бана Ели, Господи, и цари я съвършено. Молим Те за вяра, освободи и нея от това заболяване и милост за Нора. И цари, премахни стягането в главата и премахни главоболието. Молим Те за Елеонора и за Сашо сина и възстанови ги съвършено, Господи, ето той се сърди, че не помагаме материално. Но ние не може да помагаме материално, когато техните доходи са много по-големи на мнозина от тук в църквата, да се справят той, да се обърне към майка си и да върши това, което е негово задължение, а не да товари църквата, единствено църквата да се грижи за майка му. Господи, вразуми го и него и подари му спасително покаяние. Слава да бъде на името Ти, благослови страната ни и народа ни. И сега отново Те молим за Йосиф, който е започнал да вика Алилуя и да куцука, да проходи и да прослави името Ти в Израел и целият му дом да бъде спасен. Молим Те за мир в Израел, молим Те за мир в Украина. Загиват, Господи, по безумието на човеците, невинни жертви. Разбира се, ние вярваме, че нищо не е случайно. Ние Те молиме, вразумите управници на Русия и Украина да се разберат и да не гине народа. Господи, вразуми ги, промени сърцата им. Господи, сега си спомняме и за жертвите на Твоя народ в Полша, в Бухенвалд, в Германия, в други концлагери, където са били избити толкова люди на този народ, изгорени, направени затвор. И ето изпълнява се пророчествата на пророк Исаия, на пророк Иеремия, че ако не слушат Господа своя Бог, ще бъдат направени, използвани затвор. И ти допусна да отида в Бухенвалд и да видя долината, където е била наторявани са картофите. В тая долина се сторят от изгорелите човешки тела. Това безумие никога да не се повтори, Господи, на тая планета. Молиме Те, Господи, да вразумяваш управителите, управниците на народите. Господи,
да не се отклоняват от пътя на живота, да не се отклоняват от истината и да не си отварят устата, да хулят това, което не разбират, защото Бог поругаем не бива. Спаси страната ни, опази народа ни, опази град София от природни бедствия и цялата ни страна от катастрофални земетресения и наводнения. Опази България от терористични актове на джихадисти и на не знам какви други хора, обладани от бесовете на убийство и разрушение, така наречените разрушители, революционери. Господи, опази страната ни. В Твоите ръце оставяме себе си, домовете си и народа ни. Пази ни, помагай ни, ръководи ни, бъди с нас винаги и навсякъде. Господи, слаба да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни и с църквата на Господ Исус Христос в целия свят от сега и до века. Амин. Така, ако има... Имам. Може да седнете да чуем, ако има видение. Стоян, християнин ли? Стоян, кой го предложи? Дето му завиждат. Дето му завиждат. Не знам аз. Чух този стих. С каквато мярка мериш, ще ти се отмери и ще ти се притури. Ами ще им се отмери. За тия, които завиждат, той им се отмерва. Ама те не знаят. Какъвите и... За работа спомена доста хора, да. И пак известен стих го чух, който казва: Първата сест е Божието царство и Неговата правда и всичко останало. Всичко друго ще ми се прибави. Управници. Когато се моли за управниците там да бъдат това, обаче това чувам, това казвам. Нечестиви човече създават нечестиви закони. Дали има някой праведен там, това народно събрание да направят праведни закони? Има един, който ходи на Облаченска, в къщата музей, но той е един в един. Цялото народно събрание. Една птичка. Не може да се приводи с всички. За да го послужи. Добре. За Йосиф видях все менгеме го напоследък виждам. Едно менгеме... Те ви стиска го, Господ, да ви... Ама стиснал тоя път един ключ, такъв като за тия старите за врати. Ага. Ключ стиснал. Натиска го, Господ, да отключи вратата. Там има някакъв ситуация, че аз сам си го помислил. Викаме, има там един ключ, да не вид нещо имаше, ама какво беше, не помня. Но казвам видението само. И за сестра ни, твоята кръвна сестра, малко ме е страх, да му ще го кажа. Защото тя е по-голема от всички ни. Една дума чух само. Непослушание. Непослушание. Тя си знае защо е. Решила да се разходи, минава и грипа и отива да си вземе вода от княжа. И имало голема опашка и там заледено и е седела 40 минути на леда. Абе, вика му, бъди ми се, ще идеме да ти донесеме вода, бе.
Е, и като виждаш, че измързваш, взимай си, влакай си по това трамвай, се прибирай, 40 минути за вода, измързнала, айде пак те повтори. Но сега пак по-добре, казвам. За децата болни от грип един пътнически самолет. За Кирил виждам едно малко момче марширува, обаче погледа и така лицето му е тъжно. На място марширува, но е тъжен. Върви, ама бавно. Е, и на мене ако ми пишат 3, ще ме е тъжно, па друго ако ти пишат 6, нали, ще поскочиш от радост. Само на двойка? Само да не е двойка. Падение от всякакво зло, така като мисъл или просто наистина думи истински, бъдете будни. За братята и сестрите на болниц, по болничните легла виждам милосърдна сестра. Да бъдем милосърдни. Ей, не се молихме за... А, помолихме си за Сашо и... Така, за Йосиф виждам много странно видение. Една метална статуя, така на младеж, с младежки образ, лети във въздуха. Просто огъната е, значи лицето му е напред. И така лети. И лети. Статуя обаче, метална. Ами това може да е, трябваше тя каза да се молим и за сина му да повярва. Трудно е, за евреите е трудно да повярват, но не е невъзможно, когато Господ ги докосне по-натам. И за загиналите в Холокоста ще се помни техния подвиг, това ми идва като мисъл. Въпросът е за Васил да се помоли. За? За Васил да остави цигарите. Ама Васил като идва тук, е тук да седне отпред, да се молим и да остави цигарите. Не става така. Нали той, освен това, ако има цигари дома, трябва да ги свърне. Той ги свърне, но не може да такова и става така. Еми аз го писах, питал го ванка, имаш ли дома цигари? Имам, много цигари имам. Нема да стане, разберете. Разбрахте ли? Кое? А за момчето, че има дух на страх, може би. Дух на страх. А, да помажем и това. Е, сега. Чакай да видя, аз не го ли замах това. Шишенце. Това за Стефания, нали? Стефания. Един да вземе, ти да си тук. Сега ли да го облече или операцията? Сега ли да го облече или сега? Сега, сега. Помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Господи, освети тази дреха. Всичко се освещава чрез молитвата. Освети тази дреха и когато бъде поставена върху тялото на Стефания, изпълни я със силата си, Душе Святи, изпълни я с присъствието си, Господи. Помилвай това дете, помилвай го, благослови го и пази го, Господи, до пълна победа и пълно изцеление. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух, амин, за благословение, за изцерение, за вечен живот и ти си с мир. Амин. Ако Васил сложи тази салфетка в дрехата си, да спи с нея. Господи, мили се над Васил, помазвам този предмет в името на Отца и Сина и Святия Дух, за да бъде осветен. Освети го, Душе Святи, и придружавай този предмет, когато бъде поставен върху Васил. Господи, бъди с него и цари го, помилвай го. Операцията, която има да предстои на очите му, да бъде сполучлива. Мили се за него. Амин. Помазвам те в името на Отца, Сина и Святия Дух за благословение, за изцерение, за вечен живот. Амин. Сега зъбите при тебе.
в Добър. Ами защо в Добър? Ами защото хляба с твърда кифла е най-ми на ръдника. За един-два дни и пак ще ги сложа. Да. Как ми беше името? Красимир. Помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Святия Дух. Господи, освети тези дрехи, когато бъдат поставени върху тялото на Красимир, да се разпръснат всички нечестиви, да бъде и царен съвършенно, да дойде на себе си, да се опомни, да се свести и да бъде спасена душата му и царено тялото. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. За благословение, за и царение, за вечен живот. Иди си с мир, Господ, да бъде с теб и твоя дом. Амин. Помазвам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. За благословение, за и царение, за вечен живот. Иди си с мир и радост, Господ, да те пази и да ти помага. Амин. Благодаря на Бога. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За проще на греховете ти, за и царея на тялото ти, за вечен живот, Господ да те пази и да ти помага. Иди си с мир и радост, Господ да бъде си с теб. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух, за благословение, за и царение, за вечен живот. Иди си с мир и радост, Господ да чуе молитвата ти за Кирил, да го пази, да му помага, да го утвърди. И във вярата и да бъде съвършено здрав. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух за благословение, за изцеление, за вечен живот. Помазанието на Божия Дух да бъде върху теб, да те пази, да ти помага и да те ръководи. Амин. Добре дошла. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. За проща на греховете ти, за изцеленото тялото ти, за вечен живот, помазанието на Божия Дух да ти дава мъдрост, знание, разбиране, сили, да напусне всеки дух на страх и на притеснение, да изчезне от сърцето ти, да се възвеличи Господ да си в твоя живот. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. За благословение и за съвършено освобождаване, развързване от дух на страх и всякакво друго притеснение. Господ да те пази, да ти помага, да те ръководи и да те употребява на Божията нива, да ти дава мъдрост и разум, как да постъпваш и как да живееш в името на Исус. Бог да те благослови с всякакви материални и духовни благословения, и съдбата ти да бъде в Неговите ръце. Амин. Айде да говорим. Йордане. Айде. Господи, молиме ти за брат Йордан. Ето той се отрича от родово проклятие. Ние те молиме да разчупиш това проклятие, да го разбърш и освободиш. Зли душе, който идваш от родовете на нашия брат Йордан, сега те връзвам в името на Исус и ти заповядам да напуснеш духа, душата и тялото му. В името на Исус напускай, излез, излез зъл дух, освободи го, освободи духа му, освободи душата му, освободи тялото му, освободи тялото му, освободи ума му, напусни ума му. Душе болестен и нечист, напусни, излез и отивай там, където Господ е приел място за теб. Разчупвам всяка клетва, проклятие, заклинание, отправени към Йордан. Разчупвам и ги разрушавам в името на Отца, Сина и Святия Дух, да бъдат съсипани делата на дявол. Всеки план на лукавия да бъде разрушен и съсипан. Господи Исусе, писано е за теб. Като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Това състояние на Йордан е дело на дявола и ние те молиме да го разрушиш. Дойди сега в живота му и съсипи делата на дявола. Освободи го да бъде наистина свободен, защото си казал Исусе, ако си не ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Освободи духа му, освободи ума му, освободи волята му. Господи, дай му дух на себе владение. В името на Исус всички болести и нечестиви духове.
Напуснете тялото на Йордан и отивайте там, където Бог е определил място и не се връщайте, но обрежете друга душа. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух. Ела, Душе Свята, изпълни го от темето на главата му до петите му със Твоето присъствие. Обнови го и цели го и помилвай го. Слава да бъде името Ти. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Иди си с мир, Господ да бъде с теб. Амин. Господ да бъде с вас. Видението ма един картечар войник, ама ти се чува качи ли стрелба, ама не знам. Да, да не казвам. Все пак. Има ли той някой да е проклинал некого? Помниш ли да си проклел? Не. Не помниш, това не го помня. А мога и да си. А може да си проклел некой? Християнин. И тогава клетвата се връща върху главите. Ако си проклел някой християнин, да бъде проклет и клетвата се върши. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за благословение, за изцеление, за сила по пътя към вечния живот. Бог да благослови теб и целият ти дом и род. Иди си с мир. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за благословение, за изцеление, за освобождение, за вечен живот. Господ да те благослови, да те пази, да ти помага винаги и навсякъде. Господ да ти бъде предна, задна и странична стража и да те освободи от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка и да настане пълен мир в душата ти. Господи, смили се на Димитър. Милост за Димитър, Господи, помилвай го. Ушите му и цари, слава да бъде Него. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух за благословение, за изцеление и за съвършено развързване и освобождане от всеки болестен и зъл дух. Блуднически преливоден дух в името на Исус, те вразумих и заповядам да се махнеш от ума, сърцето и волята на моя брат Илия. Вън! Напускай! Освободи! Освободи! Гърлото му! Освободи! Храносмилателната се! Освободи белия дроб! В името на Исус разпръснете се всички болести и чисти духове. Господи, ако има наследствена обремененост от 10 поколения върху него, покрай всичко с Твоята кръв, покри с Твоята кръв и очисти го и освети духа, душата и тялото му. Амин. Иди си с мир. Значи, опитва се да се стартира двигател вътрешно горене. Опитва се да се стартира. Добре, ще се стартира. Продължаваме същия дух. Системата да заради. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за прощение на греховете си и целение на тялото и за вечен живот и за разрешаване на всичките Твои 7 области, проблемите в 7-те области. Господ да разреши всички проблеми. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Помазанието на Божия Дух да бъде върху теб, да те пази, да ти помага и да те ръководи Господ винаги и навсякъде да бъде с теб и твоя дом. Съвършено здраве и царение на съпругата ти. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за благословение, за изцеление, за вечен живот. Помазанието на Божия Дух да бъде върху теб, върху съпругата ти, върху децата ви. Господ да бъде с вас винаги и навсякъде. Да ви даде съвършено здраве, съвършен мир и радост в Христа Исуса. Амин. Така, има ли друг? Няма.